Сайтът ти зарежда бавно. В 9 от 10 случая виновни са снимките. Размерът винаги има значение. Заради високата резолюция снимките от телефона са до 10 пъти по-тежки от необходимото. Преразмерявайте своите снимки преди да ги качите в сайта си. Използвай WebP формат. Още от името му става ясно, че е формат оптимизиран за Web. Дава същото визуално качество, но до 50% по-малък размер. Това прави сайта ти по-бърз и подобрява класирането в Google. Компресирай преди да качиш. Използвай безплатни инструменти като TinyPNG, за да намалиш допълнително размера. Така запазваш качество, но печелиш скорост. Накрая най-важното. Какви размери всъщност да ползваш? Голямата снимка най-отгоре на сайта ти, обикновено тя е най-проблемна. Затова гледай да държиш под 300 кБ, даже по възможност под 200. Продуктови снимки и секции между 50 и 150 кБ, а за миниатюри и икони даже под 50 кБ. Оптимизираните снимки правят сайта ти бърз, а бързият сайт задържа клиентите. Последвай ме, защото следващия път ще покажа как да провериш колко бързо зарежда твоят уебсайт.